Имам в Банско много важни срещи, делови. Приключва това недоразумение и хващам такси. Един частен самолет бих го наел да излети. Автомобила остава тук, той не е мой дори. Купона почна в София и започвам да летя. Свърши в Банско и ще приключи в Дупница. Ще си свърша аз работата и ще се наспя. Не може да става въпрос за престъпления. Улица няма значение откъде е сега. Какво да говорим тук, той ми е приятел, да. Колата е БМВ седмица, че посана 30 000 лева конфискована. Не ме бърка да отида да си свърша работата, да си изкарам кинтите и да почвам да летя. Да почна да си обикарам пак и да си харча. Учил съм актьорско майсторство на улицата. Имам в Банско много важни срещи, делови. Приключва това недоразумение и хващам такси. Един частен самолет бих го наел да излети. Автомобила остава тук, той не е мой дори. Купона почна в София и започвам да летя. Свърши в Банско и ще приключи в Дупница. Ще си свърша аз работата и ще се наспя. Не може да става въпрос за престъпления. Улица няма значение откъде е сега. Какво да говорим тук, той ми е приятел, да. Колата е БМВ седмица, че посана 30 000 лева конфискована. Мен ме бърка да отида да си свърша работата, да си изкарам кинтите и да почвам да летя. Почна да си обикаля пак и да си харча. Учил съм актьорско майсторство на улицата.